благочестивия и православен наш български народ, за управниците и за воинството. Христе Боже, който доброволно си се издигнал на кръста, дарувай щедростите си на съименното ти ново общество, като го зарадвай със силата си и му дарувай победи над враговете, като твоята помощ му бъде оръжие на мир и знамен на непобедимо. И благослови достояние Твое, святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и изсъхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото от време на време ангел Господен слизаше в капалнята и раздвижваше водата, и който превлизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да беше налегнат. Си, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православным християнам, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православным християнам, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоим жителство.